Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще ви разкажем подробно за новата ваксина срещу COVID, разработена от германското дружество BioNTech и американската компания Pfizer, която дава големи надежди по целия свят за справяне с вируса. Европейската комисия сключи договор за до 300 милиона дози от ваксината. Планът е тя да се разпространява навсякъде в Европа. По думите на Урсула фон дер Лайен, това е най-обещаващата ваксина досега. По темата ще разговаряме по скайп с доктор Александър Оскар, лекар на годината за 2020. Той ръководи клиниката по офталмология в Александровската болница, но както много други лекари, се бори с вируса на първа линия и сега е под карантина в дома си. Здравейте, доктор Оскар. Според съобщенията, ваксината е на 90% ефективна. Какво означава това? Как създателите и стигнаха до тази цифра? Здравейте. А да, наистина това са много окуражаващи данни за ваксината, тъй като първоначалните очаквания бяха за ваксина, която ще бъде успешна в 50-60%. А тази, по тези данни, които получихме, надхвърля доли 90%. Разбира се, има все още много неизвестни около ваксината, така че това са само предварителни данни. Не трябва прекалено много да се обнадеждаваме. Разбира се, това е нещо хубаво. Най-вероятно в обозримо бъдеще ваксината ще е факт, но така или иначе има още доста дълъг път, който трябва да се извърви. Колко време ще отнеме това според вас? Какви са очакванията? Ами, предстои до няколко седмици да излезне резултатите от безопасността на приложението на ваксината, като се очаква поне половината от пациентите, на които са инжектирани и двете дози през 3-седмичен период, да нямат сериозни нежелани странични явления, което означава, че от началото на другата година ще може да започне вече сериозното производство на самата ваксина. Компанията дори така доста обнадеждаващо счита, че до края на тази година може да се произведат около 50 милиона ваксини, но реално ваксината ще започне да се произвежда до година, като това, което е заявено, е количество отговарящо на 1 милиард и 200 милиона броя ваксини до края на 2021 година. Населението на Европа обаче е над 740 милиона. Очевидно е, че първите дози ще трябва да отидат при лекарите, при болните хора, които са най-застрашени. Според вас, кога може да се очаква тази ваксина да е достъпна за всеки желаещ да си я сложи? Реалистично в Европа ваксината най-рано, края на април, началото на май, може да бъде налична, което означава, че и в България потенциално май-юни месец може да има ваксина. А не само в Европа, 700 милиона население, но 1,2 милиарда бройки за целия свят практически също не е достатъчно количество, но все пак това са доста позитивни данни. Да не забравяме, че в момента има още няколко ваксини, които са в доста напреднал етап. И очаква се до няколко седмици те също да излезнат с добри позитивни резултати за ефективността на ваксината. Като отново казвам, че една ваксина, когато е с ефективност над 50-60%, това бяха първоначално заложените параметри, се счита за достатъчно ефективна. Самата ваксина за грип, например, е ефективна в 60-70%. Тази ваксина, която сега се разработва от Pfizer, се твърди, че е ефективна в над 90% от случаите. Но отново повтарям, има много неясноти около самата ваксина. Трябва да се прецени до каква степен тя влияе на тежките случаи на COVID, дали може да предотврати безсимптомното носителство на вируса на COVID. Така че има още път, който трябва да се извърви. Стана ясно също, че ваксината трябва да се съхранява при много ниска температура, със специална техника, хората да получават по две инжекции. Българските болници имат ли готовност за тези неща? Аз не считам, че това е проблем. Не само болниците, ами самата компания най-вероятно ще осигури транспортирането на тези ваксини. Да, трябва да се съхраняват при ниски температури,
но това и самата компания не счита за някакво препятствие в дистрибутирането на ваксината. Ако споменахте, че още 10 ваксини се разработват в цял свят, кога според тях ще дойдат и от тях такива по-категорични положителни новини? Очаква се до няколко седмици. Няколко от компаниите, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson вече заявиха също резултати в напреднал етап. Така че предполагам до няколко седмици и те ще излезнат с своите резултати, обнадеждаващи резултати. И накрая да ви попитам, все пак ще се отървем ли скоро от маските и от другите мерки за безопасност, които спазваме сега? Не трябва да се отървем, защото маските са, може би, единственото сигурно доказано средство, което забавя скоростта на разпространение на вируса. А това е нещо, което наистина трябва да овладеем, защото взривоопасното нарастване на броя на новите случаи на COVID наистина взема застрашителни размери. И просто нито една система не може да издържи в България, в Европа, в Съединените щати, виждате какво се случва. Така че само от нас зависи как ще се справим с кризата. И наистина трябва още от днес много сериозно и отговорно всеки български гражданин да се отнесе към проблема, защото ситуацията е изключително сериозна. Мислите ли вие като лекар, че всички трябва да се вакцинираме, когато ваксината е налична? Аз считам, че ваксината първо е безопасна и второ, ваксината, както и маските, помагат не само за собственото ни здраве, а помагат и за здравето на обществото като цяло. И както с всяка една друга вакцинация, считам, че е редно всеки български гражданин да се вакцинира. Аз ви благодаря, доктор Оскар. Желая успех на вас, на всички лекари в борбата с COVID. Междувременно пандемията от коронавирус не отслабва. В Съединените щати регистрираха повече от 1 милион заразени за първите 10 дни на ноември, а в Русия съобщават за рекорден брой починали. Вижте още новини от деня. От тази сутрин до 30 ноември всеки, който пристига в Гърция с международен полет, трябва да покаже отрицателен PCR-тест, направен 72 часа преди пътуването. От понеделник вътрешните полети в Гърция са само за неотложни пътувания. За да няма нелоялна конкуренция по време на карантината, от днес в страната спира продажбата на облекла и обувки. Докато са затворени и специализираните магазини, супермаркетите не могат да продават електроуреди, играчки и книги, аудио-видеотехника, компютри и софтуер, мебели и други стоки за бита. Целта е да бъде осигурен баланс на пазара. Избраният за президент на Съединените щати Джо Байден сформира експертни екипи, които да осигурят плавен преход във властта. За целта около 500 души ще работят с федералните агенции. Байден определи отказа на Доналд Тръмп да признае поражението си като срам. Правни експерти виждат малки шансове за успешни оспорвания на резултатите от вота в съда. Все пак републикански политик от Тексас предложи награда от 1 милион долара за информация за изборни измами. В Ереван хиляди гневни арменци демонстрираха за оставка на премиера Пашинян заради подписаното прекратяване на огъня в Нагорни Карабах с териториални предимства за Азербайджан. Протестът се проведе въпреки действащото военно положение и ареста на лидери на опозицията. Руските миротворци трябва да останат 5 години в оспорвания анклав и да поемат контрола над коридор, който свързва Армения и Нагорни Карабах. Турция и Русия тази сутрин са подписали и споразумение за създаване на общ център по контрол на примирието. Американски съд отхвърли молба на Бритни Спиърс, баща й да бъде отстранен като попечител на нейното имущество. Джейми Спиърс контролира авуарите на звездата през последните 12 години поради притеснения за нейното психично здраве. Адвокатът й твърди, че тя се страхува от баща си и двамата не си говорят.
Медиите в Европа разказват подробно за научния екип на BioNTech, който стои зад ваксината, разработена заедно с Pfizer. Това са съпрузите Огур Шахин и Юзелем Тюречи, които са турци по произход, но отдавна живеят и работят в Германия. Те са също собственици и менеджери на фармацевтичната компания. Още за тях сега ще ни разкаже Капка Тодорова, която е на скайп линията ни от Берлин. Здравейте, Капка. Германия очевидно се гордее с тези учени, които наричат екип мечта. Какво можете да ни разкажете за тях? Да, така е. Двамата учени, Огур Шахин и Юзелем Тюречи, са определено в всички медии от дни, тъй като новата ваксина, която те съобщиха, че има 90% защита срещу COVID-19, е изцяло тяхно дело и на фирмата, която те са основали преди около 15 години, BioNTech, както на немците я произнасят, или BioNTech, както е в Америка. Така че тяхната история е хепи историята. Най-сетне така, има новини в медиите, които не са свързани с смърт, ужас и хаос, а дават големи надежди. Повече се говори някакси за Огур Шахин, тъй като той може би е по-знаковата фигура, по-интересна за медиите с това, че той дори не е роден в Германия, той е роден в Турция и пристига едва на 4 годишна възраст в Кьолн. Днес той е на 54, т.е. преди 50 години. Идва с майка си в Кьолн, тъй като баща му вече е работник в заводите на Форд в града. Той също така няма някаква такава невероятна кариера с Харвард и скъпи частни училища. Напротив, съвсем обикновено училище посещава, завършва Кьонския университет. Кариерата му е в Германия, всъщност изцяло концентрирана. Той самият разказва, че още като студент, докато неговите са студенти, след лекции са се прибирали у дома, той е ходил в лабораторията, където се е занимавал с най-различни експерименти и е помагал. Дори остава много често по цяла нощ, тъй като това е била голямата му страст. Другата интересна фигура е и неговата съпруга, която е всъщност другата част от екипа с не по-малко принос за откриване на това лекарство, Юзелем Тюречи. Тя е родена в Германия, дъщеря на доктор, лекар, пристигнал от Турция в Германия. Тя самата също разказва, че практиката, лекарската практика на баща е била в къщата, в която са обитавали. Тя де-факто пораства сред лекари и пациенти и никога не е хрумвало дори да търси друга професия. Тя специализира онкология. Интересното при нея е, че тя всъщност е основател на новата и многообещаваща имунотерапия при борбата с рак. Любопитно беше тази седмица да наблюдаваме десетките интервюта, които те дадоха от дома си, тъй като тук сме в частична карантина. И така единият съпруг от кухненската маса, другият от хола пред книгите. Някакси тези хора, които всъщност дадоха такава надежда на цял свят в момента, ги виждаш как са като ни съвсем обикновени сънародници или учени в най-обикновен дом, в обикновени домашни условия. Въпреки това, те с това откритие се очаква в списъка на 100 най-богати германци. Фирмата им също е доста успешна. Започват само двамата. Към днешна дата работят 1300 души в нея, като много пак любопитен за мен елемент. 50% от тях са жени. Тук покрай женската така част имаше и лек скандал с Google, които дисквалифицираха малко госпожа Тюречи до съпругата на Огур Шахин. Наложи се спешна поправка, че тя не е просто съпругата му, е другата част от екипа, също откривател, също човек с много принос. Изключително интересно разказвате, наистина истинска германска мечта. Кажете, какви очаквания има в самата Германия за използването на тази ваксина, защото мерките очевидно продължават да са доста строги при вас?
Да, може би да започна така с някаква по-конкретна новина, която ще е интересна и за хората в България, разбира се, защото касае тях. Смята се, че така специалистите казват, че дори с вакцинирането в бързи темпове, все пак ще трябва да потърпим още около година и нормализиране на живота ще има до година есента, дори зимата. Но до тогава, разбира се, поетапно ще става все по-леко. В момента в Германия обаче е в така наречен частичен локдаун или частична карантина, т.е. училища и детски градини работят и магазините, макар че се оплакват, че при тези обстоятелства нямат клиенти и икономически доста тежко понасят. Този частичен локдаун или карантина е предвиден да е само 4 седмици, т.е. целият ноември. Целта е да се даде луфт малко, да се даде малко възможност на болниците да наваксат, да се намалят броя на пациенти спешни, които трябва да бъдат лекувани в болница. И декември, който е месеци на Коледа, на много семейни празници, християнски празници, да могат хората да празнуват заедно със своите близки приятели, макар че се знае вече, че няма да имат обичайните традиционни коледни базари и големи събирания, но въпреки това поне семействата да могат да се видят. Жалко е това наистина. Един политически въпрос към вас. Стана ясно, че канцлерът Ангела Меркел е сред първите европейски лидери, с които е разговарял по телефона избраният за президент на Съединените щати Джо Байден. За какво са говорили? Какви са очакванията в Германия към него? Очакванията са големи по отношение на нормализиране на трансатлантическите отношения, макар че иначе като така политически спорове не се очакват кой знае какви големи промени. Надеждата е, че този път с този президент тонът ще е различен и най-вече страната, най-важен партньор за всяка европейска, всъщност членка, но за Германия особено, тъй като Германия е това, което е днес и с помощта на американските си съюзници. Най-важното е САЩ да са предвидима сила, т.е. всякакви спорове по търговски или военни въпроси да бъдат водени по обичайния начин с предварителна заявка на позицията, с възможност за преговори. Така че надеждата е голяма. Меркел дори го поздрави два пъти, което е необичайно и за доста сдържаният и нрав, веднага след като стана ясно, че всъщност печели всички достатъчно, т.е. хора, които да го изберат. И втори път преди два дни с специално обращение, в което тя също така гарантира, че Европейският съюз е поел ангажимента да се да достигне 2% вноска в НАТО, това е един голям спор, и да поема все повече ангажименти военни, също така за собствената си защита, дори за да освободи малко щатите от тази роля, което пък означава, че Европа ще продължи своята еманципация от НАТО. Капка, аз ви благодаря. За съжаление, времето ми свърши, но съм сигурна, че ще имаме и други поводи да говорим с вас за политиката в Германия. Благодаря. Сега поглед към бъдещето. Двуместно дрон-такси беше демонстрирано в Сеул от китайска компания. До 2025 година Южна Корея планира да пусне безпилотни въздушни превози като един начин да се бори с натоварения автомобилен трафик в големите градове. Вижте. Полетът започна след като по-малки дронове за наблюдение сигнализираха с сирена, че районът е безопасен. Вместо пътници на седалките в голямата машина имаше две турби с по 70 кг ориз. Полетът продължи 10 минути на височина 36 метра със скорост до 50 км в час. При пълно зареждане батерията има автономност 30 минути. Първоначално футуристичното такси ще се управлява от пилот на борда и ще лети като малък хеликоптер. До 2022 Южна Корея инвестира 30 милиона долара в разработката на транспорт с дронове. Има три предизвикателства по пътя напред. Първото е подходяща технология, второто е достатъчно правителствено финансиране и накрая изграждане на доверие в хората, така че да използват дронове.
Китайската компания вече използва дронове в своята страна за въздушни доставки, борба с пожарите и в туристическия бранш. Аналогични проекти разработват Boeing, Airbus, Toyota и Hyundai. Пазарът за въздушни таксита и други автономни летателни апарати само в Съединените щати се оценява на 46 милиарда долара до 2026 година. За Япония прогнозите са 20 милиарда долара до 2025. Това беше всичко за днес. Гледайте ни в социалните мрежи, а повторението е точно 30 минути след полунощ. Сега следва България в 60 минути. Довиждане!